Случилото се вчера в Лондон, както и навсякъде по света, където се случи такъв акт, е сигнал, че има нужда от една постоянна бдителност. Такава бдителност имаме, включително и ние в България. Направени са всички необходими превантивни мероприятия и мерки да не се случва. Разбира се, ние знаем, че 100% защита и гаранция няма. Добрата новина е, че към момента всички служби, които работят по темата, нямат непосредствени сигнали за заплаха, която би могла да бъде от този тип на наша територия.